Сега отговор на друг въпрос. Как се харчат парите по оперативна програма конкурентоспособност? Вижте. Със средства по оперативна програма конкурентоспособност е изграден уникален не само за Европа, но и за света технологичен център за нови разработки в безизкупните технологии. За успешната реализация на проекта се обединяват няколко институции. Идеята при създаването на технологичния център беше да се впрегнат усилията на академичната общност в лицето на Университета по архитектура, строителство и геодезия София, подкрепата на местната власт в лицето на община Казанлък и професионалният опит и капацитет на водеща компания в сферата на безизкопните технологии, строителна механизация Казанлък. За възможностите на оперативната програма хората в Казанлък научили от сайта на Министерството на икономиката. При изготвянето на проекта, на първоначалния етап, изготвяне на предложение, ние използвахме консултант. А самото осъществяване на проекта беше извършено изцяло от наш екип. Кандидатствахме за съфинансиране от страна на оперативната програма в размер на 3 милиона 331 хиляди лева и съфинансиране от участниците в технологичния център в същия размер. Проектът стартира на 5 декември 2012 и година по-късно вече е реализиран. Назначени са и 3 нови служители. Със средствата от проекта е купено високотехнологично оборудване, с което се извършва безизкопно изследване, картографиране и почистване на подземна инфраструктура, монтаж на нови и ремонт на съществуващи тръбопроводи и водопроводи. За да се ремонтира една тръба, първо трябва да се проучи нейното състояние. Това става чрез специална камера, която заснема от вътрешността на тръбопровода и показва нагледно всички дефекти и проблеми, които съществуват в него. Друга възможност, която предлага центъра, е картографиране на тръбопроводи, за които липсва или има непълна документация. Това става с високотехнологична сонда, базирана на 3D жироскоп, аналогичен на използваните в стратегическите ракети. Резултатите от картографирането на тези тръбопроводи директно се отразява в съществуващия цифров кадастър. След като се направят тези етапи, т.е. е изяснено състоянието на тръбопровода, следва етапа на избор на най-подходяща безизкопна технология за неговото реновиране. Една от най-разпространените безизкопни технологии за рехабилитация на съществуващи тръбопроводи, това е технологията облицовка с твърдяване на място. За целта старата водопроводна тръба се почиства с водна струя под високо налягане, за да се премахнат наносите и следите от корозия. Това става чрез специална инсталация с бутална водна помпа, задвижвана от дизелов двигател, разположени в стандартен 10-футов контейнер. Следва и самата рехабилитация, при която облицовката, състояща се от няколко слоя полиестерна и стъклени влакна, а също и полиетиленово фолио, се импрегнира с епоксидна смола. Облицовката се втвърдява последствие с водна пара. В резултат, вътре в старата тръба се получава нова тръба с живот от минимум 50 години. Друга технология с приложение в канализациите е технологията за безизкопен монтаж на спирално навита облицовка. При нея машината се спуска в съществуващите шахти, където от специална профилна пластмасова лента от поливинил хлорид се навива новата тръба. Част от технологичния център е малка лаборатория за изследване на физическите параметри на облицовките и на материалите за рехабилитация по безизкопните технологии. Смятаме, че тази оперативна програма носи големи ползи и определено бихме кандидатствали отново по нея. И също така бихме я препоръчали на всички фирми, които желаят да подобрят своето представяне. Благодарение на проекта, само за година България успява да популяризира безизкопните технологии в редица европейски и азиатски държави.